Не може 10% от населението да изразходва 60% от социалните помощи, заяви водачът на листата на Патриотичния фронт на ФСБ и ВМРО в Плевен, Красимир Каракачанов, на среща с избиратели в град Растеник. Той обясни, че парите за детските надбавки отиват при многодетните уж самотни майки от циганските гета, които имат по 10 деца, и подчерта, че патриотите ще променят тази паразитна практика. Идеята на Патриотичния фронт е да се въведе двудетния семейен модел, т.е. всички български семейства получават детски за две деца. Оттам нагоре, детски. От две деца нагоре получават само семейства с завършено средно образование. От тук нататък, ако децата учат, трябва да получават допълнителни финансови бонуси. Ако са повече от три деца, в държавните висши учебни заведения трябва да плащат по-малки държавни такси. За да се реши проблема с неграмотната раждаемост и за да се спрат фабриките за деца от циганските гета, трябва да се въведе и семейно подоходно облагане, заяви още Красимир Каракачанов. На срещата отново бе повдигнат въпроса и за уедряването на земята, която в момента е в ръцете на шепа едри земевладелци. Една от идеите на Патриотичния фронт е земята да се раздаде на повече хора, да се работи около 3-4 хиляди декара, за да може да се привлечат повече работещи и да се запази българското село. Чрез справедливото разпределение на земеделските земи между повече хора ще се възродят и българските села, убедени са кандидат-депутатите от Патриотичния фронт.